4 следват новините на Радио Шумен, представя Тодор Иванов. Главният секретар на МВР Георги Кандев напуска системата на МВР, съобщи самия той във Фейсбук профила си. По думите му, той не желая да бъде фасада, която да поддържа с името си решения, с които не е съгласен. Вътрешният министър Иван Демерджиев заяви, че оставката на Кандев е станала без ясни публични мотиви, а по лични такива. Аз съм възпитан, че мъжете трябва да говорят директно, в очите и високо. И ако нещо трябваше да каже господин Кандев, трябваше да го каже в този разговор с мен, а не да четем постове в Фейсбук. Не мисля, че това е не мисля, че е правилно. Не само никой не му е пречил. Знаете от първия ден, че той се ползваше с пълното ми доверие. Многократно съм го заявявал, още преди стъпването в поста. И в нито секунда не усещал нищо друго, освен подкрепа в работата си. Вътрешният министър категорично отхвърли спекулациите, че е планирал изпълнението на Кандев и обясни, че не е имал никакво намерение или съмнение в него. 2 камиона с отпадъци събраха и извозиха днес горските от Държавното ловно стопанство в Черни Лом. Сметищата са в рамките на вододайната зона, където се намира каптажа, от който хората в Попово получават вода. Директорът на ловното стопанство инженер Симеон Давидков се е принудил да сложи камери, тъй като в рамките на няколко месеца това е второто мащабно почистване в района. Според него много хора, които правят ремонт в домовете си, не искат да извозят строителните си отпадъци до депото, защото трябва да платят и изхвърлят боклуците до каптажа. От ръководството на териториално